Коалиционни партньори с правителството, партията Вива Италия на Матео Ренци, излезе от кабинета и предизвика политическа криза. Конте призова опозицията и независимите депутати да подкрепят неговото правителство и спечели вот от долната камера с 321 на 259 гласа. Разликата се оказа по-голяма от очакваната. Днес предстои гласуване в горната камера на италианския парламент. Времето днес ще бъде слънчево, ще духа слаб дунавската равнина, умерен вятър. Максималните температури ще бъдат между 0 и 5 градуса. По-ниски ще останат в североизточните райони на страната. София днес температурата ще е около 0, в София се очаква максимална температура 4 градуса, във Варна 1, а в Бургас 3. Видимостта е ограничена до 100 метра в района на Бяла Слатина и до 150 метра в района на Кнежа. На автомагистрала Хемус в област Варна движението при километър 424 и километър 425 в София трябва да бъде с повишено внимание заради изграждане на пътна рампа между улицата на Мост и Сержанско платно на автомагистрала Хемус. Там има ограничение на скоростта до 70 км в час. Бъдете внимателни между километър 375 и километър 425 в посока София. Там се почиства край пътното пространство. На автомагистрала Тракия бъдете внимателни при километър 45, както и в участъка Сирпан Стара Загора, където движението се осъществява с максимална скорост 90 км в час поради неравности на пътната настилка. Движението на автомагистрала Струма в участъка от километър 22 до километър 24 в посока в Кулата също трябва да е с повишено внимание и там има ограничения. Цена на скоростта до 70 км в час.
ще ми трябва помощ, аз защото ти пуснахме една снимка. Не мога да си приключа каче, апарат ми изписва грешка. Каква грешка изписва? Нещо първият път ми изписва, че все едно няма връзка с GPRS-а. Добре. А после ми дава, че принтера е блокиран. Първо ми изписва GPRS, модема не отговаря. Ай, стига. А на, на български го изписва, така ли? Ами, не, основното е на английски и последните две-три думички са GTRS. Модемът не отговаря. Ай, то това... Ти не е хубаво. Не, но... да. Еми, добре, ще го видя какво мога да направя, но то може да не зависи от нас, щом GPRS модела не отговаря, то може и нещо. Добре, ще го видя. Да. Добре, за това те притеснявам. Да, пробвай ако нещо да го изключиш от... Пробва ли от копчето? От захранването? От копчето. Пробва ли самия принтер да го изключиш? Ами не, не посмях да пробвам, защото не знам какво му е. Я на това мога да пробвам и как да пробвам да лиши. Да, има едно копче, където се изключва от него. Пробва от него да го изключиш и след това да го включиш, да видиш дали ще стане. Ако не стане, тогава пробвай да изключиш копчето и да го изключиш и от захранването за там една минута. Да, за това да. И ако и тогава не стане вече, аз ще се обада след малко и видим какво ще го правим. Добре, ай сега ще го изключиш, ще го оставя да се почини малко. Да, и... първо копчето пробвай да видим дали ще стане от самото копче и след това вече ще се изключвам от захранването. Добре, добре. Ай. Ай, ти трябва. Почувствай камбаните, огледай вятъра, ни не поле, послушай се. Чувствуй комбайн, угадай вятъра.